Поддържаш пъстя. Поддържам психически. Колко това среща? Да. Само тук ли остана пак? Един път не ми се е случило да приключа първи. На новата тъни, 5 срещи, претенции, оценки, съди, треньори. Сега пак 3 пъти забива, го рефрешвам софтуера, защото ми изкарам следващата среща. Защото той не е на компютър там. Вчера седях тук пак е така последни срещи и финалите естествено тук. На допинга? Да, даже съм на първа категория, но и тия 8-1. Ето много болен гръка. Много долен. Гледай се. Жук, виж ли? Какви номера прави? Да, бе, прави някои номера. Много е долен. Бедно коп. Гледай се. Това па ще измисли нещо. Това ще мине през него. Ще го натисне. Ще го ритне леко. Той па... Оня плакнал вече, той му прави нещо за време. Ако ще до. Но виж не е влезнал още. Очка, на ходите на ти, къде парите шутят ши, които прави. Никъде са риде, пусть подсечка да ти големи ще направи. Бум, бум, вика, шутят ши, вика. Това е техника прави. Айде. Ево, то е голяма змия по-те. Да. Като питбула, Ама няма да излиза да държи мая. Взе базари поне. Той се освободи още на 14 секунди. Чисто сайкон. А той това, там на едно сайкон, аз 3 от 9 секунди, аз чисто директно. Там е много горе. Абе не е много, за един час свърши. Аз ще отича до туалетната, ще се разходя. Вие ако искаш? Не. Аз сега ще изкарам, а не така не съм първа категория на допинга и трябва някой да пада на 8. Ето, нали има достатъчно? Не има, сега ще виж как... Аз съм на 90, значи... Сега ще виж как се покрият. Нали, изведнъж ги няма. Цаката, Будев. Те са най-големите пишат. Айде, то помярше. Да, верно, че да, то е много долен, то гърка. Да, натиска го, примерно, отдолу като футболист, минава през него, държи го така, примата. Това ангарите ще го бие. Мустапополос. Мустафа, то от Мустафа. Ево сега. Време той е изял нещо, някой бушон в път. Кой? И Гръка е изял бушон в път. Той е за наказание. Да, съм да накажа. А тези трите му наказания са за това. Добре. И че главата си... Айде, я помня.
То го държи. Сега го ритмите.